Следва в Гръм в рая. Навлизаме в кубински води. Пълно е с трудни за убиване комунисти с големи автоматични оръжия. Вече знаят, че идваме. Цяло ято бойни вертолети се насочват към нас. Снарядите им са в готовност. Ще ни обстрелват. Тери Хълк Хоган в серийния филм Гръм в рая. Участват още Крис Леман, Карл Аут, Робин Уейсман, и Патрик Макни в ролята на Едуард Уитакър. По идея на Майкъл Бърк и Дъглас Шварц. Око за око.
Спенс, може ли да поговорим за минутка? Разбира се. Един мой приятел, Енрике де Палме, избягал е от Куба, за да основе демократично движение тук, във Флорида. Наложило се е да изостави жена си и сина си. Казах му, че може да му помогнеш. Кели, сега моментът не е подходящ. Моля те, Спенс, не ми отказвай. Първо се срещнете. Ще го доведа тук утре. Става ли? Срещни се с него и поговорете. Съгласен ли си? Благодаря. Върхът си. Искаш да се пробваме? Добре. Искаш да се пробваме? Добре. Извинете ме. Дай си ми парите, малък червей. Аз съм най-добрият. Шампион съм. Най-добрият съм аз. Кой е наред? Кой ще се пробва? Бру. Какво? Трябва да накараш Спенс да играе на канадска борба. Този побеждава всички, загубих цяло състояние. Джими, той ти каза, че не проявява интерес. Трябва да го разбереш. Ако не подсигурим договор с флота, ще ни вземат гръм. Кога ще стане това? Тук е заложена гордостта ни. Може да се случи всеки ден. Ето защо и двамата сме нервни. Какво става, Женчо? Къде е приятелят ти? Да не би да е със стъклена ръка или просто се изплаши. Да не го победа на негова територия. Така ли? Страхува ли се? Какъв му е проблемът? Ковалски. Някой казвал ли е, че дъхът ти е отвратителен? Не, спри. Не, Норман. Норман, не се доближавай толкова. Страшно съм настинал. Може да е пневмония. Искаш ли да те заразя? Ковалски, хайде, стига толкова! Норман, къде отиваш? Върни се, дай целувка. Казвам ти, Спенс, този от Лодърдейл побеждава всички. Не ме интересува, бро. Как така не те засяга? Толкова си силен, човече. Това е наша територия. Не може да оставиш Ковалски да идва тук и да ни унижава. Въпрос на чест, човече. Казах ви да не ме занимавате. Извинете ме. Хей, дървеняко! Страх ли те? Плашиш се да не бъдеш засенчен ли? Връщай се в дупката си. Какво ще те накара да си вдигнеш телесата? Да изритам пясък в очите ти ли? Само исках да играем на канадска. Защо да се ограничаваме? Джими, и аз залагам. Хайде, Джими, бързо! Да, знаех си. Кажи, че съжаляваш. Казах да се извиниш. Съжалявам. Добре ли си? Хубаво, да отидем за сода. Браво! Само така. Внимавай! Джими, донеси малко лед, бързо! Съпругата и синът на Енрике са хванати. Ще ги държат като заложници, докато той се върне в Куба. Ако не го направи, вероятно ще ги убият. Защо?
При бягството на Енрике, негов приятел е бил убит от войниците. Твърдят, че Де Палма го е направил. Държат семейството му, за да го принудят да се върне. И да сложат край на движението му за демокрация. Гръм е само прототип. Все още не е завършен напълно. Ще бъде, ще се погрижа. Стелтът, В пълна изправност е. Кубинците няма да ни засекат. достъп до сателит. Ще го имаш. Гарантирам ти го. Кажи ми случай, в който съм ти обещал техническа поддръжка и не си я получил. Панама. Освен Панама. Спомни си поне един път, в който да не съм те подсигурил технически. Гренада. Гренада не се брои. Там нямаше достатъчно оборудване. И всичко това е минало, братле. Чуй ме. Ако приключим тази мисия успешно, флотът ще ни възложи договора за Гръм. А ако не успеем, ще останем без прототип. Най-страшното е, че го осъзнавам. Спенс, правителството ни не може да му помогне. Откакто дъщеря му е избягала, дори кубинската съпротива не може да изведе семейството му. Ти си единственият, към който да се обърне. Спенс. Да не е заради окото. То няма нищо общо. Спенс, Извинете ме. каквото и да решиш, да или не, ще го приема. Ти решаваш. Няма да питам защо. Нито Енрике. Отговорът е не, Кели. Ще го съобщя сам на Енрике. За мен ще бъде чест да помогна на семейството ти, приятелю. Благодаря. От все сърце ти благодаря. Народът ми също ще го направи. Да си благодарим, след като спасим семейството ти. Знаеш ли как да се свържеш с тях? Вече съм го направил. Ще те очакват на южния док, в Пуерто Манати. Утре, на обед. Бях сигурна в теб. Ще те съберем с Мариел и Алфредо. Имаш думата ми. Нали, Бру? Да, братле. Извинете.
Още 5 мили до кубински води. Край. Предаване на монитора. Чисто. Радарен кръг. Чист. Синуси чисти. Казах ти да ме предупредиш преди да кихнеш. Разбрано. Напира. Съжалявам. Тихо. Добре, чуй ме. Стой близо до мен. Две мили до кубински води. Край. Да видим колко те бива. Автопилот активиран. Това е спасителна акция, нали? Пак се тревожиш. Стелтът ще проработи. Този път ще се активира, гарантирам ти го. Няма да ни засекат. Единственото, от което се притеснявам, е дали ще се ориентираш добре с едно око. С него виждам по-добре, отколкото ти с две. Да, за това видях юмрукът на Ковалски, чак когато те удари. Ще се погрижа за Ковалски, когато се приберем. Не се притеснявай, око за око. Стелт, включен. Да, вече сме неоткриваеми, приятелю. И 3, 2, 1. Влизаме в кубински води. Край. Никой не ни вижда, не излъчваме радиовълни, нищо. Нада, ненте, нингун, зип. Гаранция, че работи. Какво правиш? Подсигурявам се двойно. Неизправност на стелт функцията. Статус опасност от засичане. Какво? Такива неща се случват с прототипите. Казах ти, не е лесен за поддръжка, приятелю. По дяволите. Добре, оплесках нещата, съжалявам. Прекратяваме мисията. Не, няма. Спенс, навън е пълно с трудни за убиване комунисти с големи автоматични оръжия. Вече знаят, че идваме. Обещах на Депалма. Цялата кубинска армия ще се вдигне на крак. Няма значение. Ако ги хванат, Кастро ще принуди Енрике да се върне и ще го екзекутира. Ще измъкнем Мариел и Алфредо, както го планирахме. Спенс, няма да споря с теб. Добре, нека ти помогна чрез сателита.
Хайде, бебче. Давай. Сателитно насочване изпълнено. Компютърни хакери. Нищо не струват. Като комари пред слон са. Пробив на сателит, това е истински тест на способностите, приятелю. Не просто да влезнеш вътре, а да установиш контрол. Да. Как може да ядеш в този момент? Въглехидрати. Изстрелват те като ракета. Да. Ето го. Пуерто Манати. Целевата дестинация. Виждаш ли войниците? Гръм ще блокира всеки, който стреля с оръжие към теб. Дори тези, които само насочат автоматите си. Като в рекламите за паста за зъби, в които флуорът унищожава плаката и зъбния камък. Това е аналогия. Само ме предупреди, ако се скрият от страната на превързаното око. Разбрано. Спенс? Спенс, има сериозно раздвижване навън. Сигурен ли си, че искаш да го направиш? Само ме прикривай, бро. И не си духай носа. Готов ли си за изстрелване? Готов съм. По мой знак. 3, 2, 1. Изстрелване. Ураган! Бро, поеми контрола дистанционно. Влизам вътре. Дадено, братле. Радар. Блокиран. Спенс, действай енергично. Срещу нас има цяло ято бойни вертолети. Време до пристигането им 8 минути. Бро, прикривай ме. Какво си мислиш, че правя? Предупреждение за опасна близост. Спенс, те са на улицата от лявата ти страна, приблизително на 18 метра. Има пролука на 10 часа.
Бързо, слизайте. Стойте плътно зад мен. Мъжът ми в безопасност ли? Всичко е наред и вас ще спасим да тръгваме. Прицелване. Обстрелваш ли ме? Добре. И бум! Спенс? Спенс, приятелю. Много плака и зъбен камък от към привързаното ти око. Разбрано. Бру, изпрати ми спусък. Хайде. Разбрано. Спусък идва към теб. Стойте ниско долу. Дръжте се. Махайте се оттам, прикривам ви. Ще ви изтегля от залива. Цел прихваната. Какво става? Сложихте ли коланите? Да! Добре. Мариел и Алфредо с колани ли са? Да, автопилот, изключи се. Потвърдено. Каква е ситуацията? С бойните въртолети ли? Лесна мишена сме, но почакай да видиш как ще ги изненадам. Няма да ни преследват извън кубински води. Да се изстреляме. Добра идея. Максимална скорост по моя команда. 3, 2, 1. Старт! Неизправност на системата за ускорение. Неизправност. О, не, стига. Хайде, скъпа, забрави, че те нарекох прототип. Ти си съвсем истинска. Снарядите им са в готовност, ще ни обстрелват. Кой те обича? Бру те обича. Точно както когато бяхме морски тюлени. Ти удреш, аз ги довършвам. Какво ти става? Всичко е наред. Вече сме вън от кубински води. Но сме прекалено близо. Виж, наистина съжалявам. Сложно устройство е. Може да е от горивото или от охлаждането. Ще я проверя след обед. Не се притеснявай, ще я поправя. Спокойно. Тревожа се. Спенс, братле. Случаят е подобен на онзи, когато казах на Кели, скъпа, не е от значение колко ще издържи, а колко далече ще стигне, когато включиш ускорителя, нали? Може да ме цитираш. Ще пропусна.
Искаш ли да видиш татко си? Скочи тук. Сеньора Де Палма, внимавайте. Време е да тръгваме. Добре. Урагане, нямаше и дръскотина. Мисията протече идеално. Здрасти, Бру. Здравей, сладкишче. Било лесно като детска игра. Като разходка в парка. Като ден в офиса. Като шляне по плажа. Ами, Ти губиш Ти губиш. Как е окото ти? много по-добре. Искам да го видя. Не ти трябва. Напротив. Боли ли? Виждаш ли? Екстра, дай ми 5. Задърж рестото. Аз не знам как да ви благодаря. Ако не бяхте вие, семейството ми, надеждите на сънародниците ми щяха да са погубени. Скоро светът ще научи какво направихте. благодаря, Енрике, но не искаме публичност. Вероятно, кубинците ще отрекат случилото се. Колкото по-малко се говори, толкова по-добре. Радвам се, че лодката се представи добре. Надявам се, че флотът ще ви възложи договора, за който се борите. С някои поправки да се надяваме, че Гръм ще стане прототип на ниво. С минимални настройки. Съвсем дребни. Фасулска работа. Прости като да паднеш от дърво. Лесни като... Ти губиш. Мога да се справя. Между другото, ускорихте ли Гръм до край? Ами, Да. да. Не. Не. Мъничко. Много. Да, но съвсем малко. Мъничко. О, мой скъпи двигателю! Днес се представи изключително. Останалите? Разочарован съм от вас. Ти беше много лоша лодка. Смяташ, че можеш да ми покажеш за миг способностите си и после да ги криеш. Нека ти кажа нещо, приятелко. Имаше причина да завърша техническия университет с отличие. Имаше защо да съм единствения проектант на системите R-15 за флота. Затова, ако си мислиш да ме унижаваш пред най-добрия ми приятел, както направи днес, сериозно си сбъркала. Разбра ли? Ехо, не те чувам. Надявам се да не се налага повече да го обсъждаме. А сега? Време е да те поправим. Ето къде е. Спенс, изпусна добра тренировка. Какъв прекрасен ден, братле! Взели са решение. Какво? Направили са избор. За какво говориш? Флотът възложили са договора на компания с подобен прототип. Какво? Не, няма начин. Не, няма друга като Гръм. Дай да видя. Знаеш ли какво е това? Правителството. То държи в бизнеса тези динозаври, строители на коруби. Това е политика. Няма нищо общо с добрия дизайн. Дойде ми до гуша. Опитах се да се боря, но загубих. Какво? Загубих. Какво? Как можа да го кажеш така спокойно? Ти си вложил всичко, което притежаваш в лодката. Затънал си до гуша. И то сериозно. Наредил си заемите като домино. Теглиш единия, за да изплатиш другия. Без договора, братле, ще ти запорират сметките.
Вече го направиха. Банката ще вземе гръм следващия петък. Леле. Сигурно има някакъв изход. Знаеш ли, не мога да се сетя за момент, в който да не съм се борил за нещо или срещу някого. Мисля, че вече съм извън играта. Извън играта? Прекършиха ме, братле. Съжалявам да го чуя. О, Бру, заболя ме, Бру. Бру. Добре ли си? Да. Ах ти! Съжалявам, Бру. Били те прекършили, така ли? Не, мисля, че сами си пречим. Не го прави, Бру. Бъди сигурен, че ще го направя. Не ме ядосва и изморен съм. Ядосвам те и си изморен? Я ме чуй, братле. Вложил си прекалено много в тази лодка, за да се откажеш. Ако тя беше синът ти, щеше ли да позволиш на някого да ти го отнеме без борба? Ядосваш ме. Да, дяволски си прав. Дори нямах време да ти кажа. Познай кой е лидерът на Скътълбът. Името Ковалски говори ли ти нещо? Искаш от мен да отида там и да кажа на този циркаджия, че си се предал? Ковалски? Да, той те предизвиква. Сигурен ли си? Сигурен съм, напълно. Наистина? Фука се как е превърнал урагана Спенсър в лек полъх. Казва, че си като бриз. Наричате нежен ветрец. Ето ме! Дай ми парите! Аз съм най-добрият! Върхът съм! Какво ми се хилиш? Мислиш, че е смешно ли? Супер съм! Супер! Върхът! Какво не ти е наред? Да, бебче, аз съм най-добрият! Да! Какво е това? Какво? Циклоп! Хайде! Ела да се пробваш! Имаш ли пари, глупако? Ей, циклоп! Искаш ли превръзки на другото око? Какво желаеш? Да си мерим силите ли? Око. За око.
И тост. Да пием за храбрите и доблестни мъже. И за приятелите, които са насреща при нужда. Грация, Сурагане, много ти благодаря. Обичам те. Обичам те. Грация, Сурагане. Заповядай. Ще изкажеш ли малко благодарност на героя? Хей, свали си ръцете от нея. Кели? Повярвай ми, геройството му е само в определени области. Да пием за свободата. Може би скоро ще се възцари в моята родина и ще продължи завинаги. За свободата! На здраве! На здраве! Здраве! Благодаря. Преводач Паша Стаевска. Ролите озвучиха актьорите Милена Живкова, Светлана Смолева, Мари Нянев, Мартин Герасков, Владимир Колев. Режисьор на дублажа Виктория Буреш.